продай ми тази химикалка. Вие ползвате ли въобще химикалки? Не е ли вече всичко електронно? Да, като цяло повечето неща се случват електронно, но аз все пак имам нужда от химикалка. Да подписвам договори, важните документи. Тоест, въпреки че ви се налага рядко, все пак е продукт, който ви е нужен за доста важни неща. Ами да, най-важните ни договори с партньори все още се подписват на хартия. А какво ще стане, ако сега партньор ви викне спешно на среща и желая да стартира с вас и вие нямате химикалката? Ами няма да е особено приятно. Ще трябва да отлагаме срещата, да насрочваме нова такава. Има шанс до тогава партньорът да се откаже. Именно. Цената, която ще платите, ако нямате химикалката в правилния момент, може да е доста по-висока от цената на самата химикалка. Вие като професионалист трябва да сте подготвени за всякакви ситуации. Ще си я взема.